Да видим дали има нашествие от плъхове, хлебарки, кърлежи в София. Едни такива боболечки. И всичко това след дъждовете. Добре, айде в нашия спор, дали зачестиха обажданията към фирмите за борба с вредителите, решихме да се намеси Елизабет Ангарева. Елизабет Ангарева. Ма дали ще... Бети, надяваме се, няма плъхове и мишки около тебе. Здравейте, Лара и Влади! Намираме се на столичния Орлов мост, за да си говорим за поройните дъждове и за това увеличили се броят на вредителите след тях. А до мен е именно господин Петър Цветков, който е управител на фирма за борба с вредителите. Здравейте! Здравейте! Кажете ни, според вас увеличили се така броя на вредителите, на гризачите, на насекомите, на кърлежите? Дъжда провокира ли ги да излязат повече? Да, наистина повишеното количество валежи влияят доста за увеличаването на някои вредители на популациите им, най-вече на комарите и кърлежите, за което специално при кърлежите свидетелстват множеството охапвания през тази година в Пловдив и във Варненския регион. Докато при гризачите пряко нямам наблюдение за 9 годишния си, вече близо 10 годишен опит, нямам наблюдение да се увеличават и да се влияе тяхната популация от дъждовете. Няма завишаване след тази годишните дъждове? Специално за гризачите. Конкретно, докато при насекомите температурните промени много влияят, тъй като примерно хлебарките се влияят от това, че трябва между 30 и 35 градуса да се развиват най-добре техните яйца, оотеките. Докато тази температура тази година не е постоянна и ту става 20, 25, 30 градуса, ту пада рязко на 10-15 и това много влияе за, така да кажем, няма такъв бум специално при тях, но пък примерно, както ви казах, кърлежите и бълхите и комарите. Но така или иначе дъждовете влияят при... Влияят, определено влияят, но към конкретни вредители. Не може всичко да се сложи под един общ знаменател. Каква е превенцията, която хората могат да предприемат за всеки вредител индивидуално? Тя е индивидуална според вредителя, но пак ще обърна внимание на кърлежите, тъй като наистина те са един от най-опасните вредители, може би най-опасният смъртоносен вредител в България. Хубаво е все пак да внимават, когато влизат в местности с гъста растителност, дори и в градинки, около дворовете, около блоковете, тъй като кърлежа наистина може да се впие съвсем незабелязано и да причини много лоши последствия с времето, ако не бъде отстранен правилно и същевременно, ако не бъдат взети мерките, ако случайно е бил самия кърлеж инфектиран и инфектира самото място и самия човек. Искам само да ви питам така, кои са районите според вашия опит, които има повече завишен брой гризачи? В центъра ли са или по-в крайните квартали? Имате ли наблюдения през годините? Това много зависи от строежи. Примерно преди години, като се правеше определена метростанция, и те минават много по-лесно, примерно там, или пък ако се правят някаква нова канализационна мрежа, ако се преправя, или дори ако се бутне една къща в даден квартал, сме имали случаи, когато целият квартал плъзват гризачи. Но това пак е строго индивидуално, тъй като наистина, когато се стресира един организъм, то дори човешки, той веднага търси някакво друго място и друго решение. Така си и при гризачите. Те също, като нас хората, търсят друго местообитание. Вие, освен че сте управител на фирма за борба с вредителите, в предварителния разговор си говорихме за това как трябва да пазим природата и че всъщност ние самите сме виновни за това да се случват някои неща. Да, аз много не обичам да говоря за тези неща, защото те са лични, но принципно това е от най-важно значение. Да обърна внимание малко и на тези проблеми, тъй като ние ги задгърбваме, обаче те са водещите и в крайна сметка ние си определяме съдбата и това какво ще ни се случва. Макар и да не искаме да си го признаеме, има неща, които са по-силни от нас и които все по-често започват да показват, че съществуват и че те определят какво ще се случва и как. Никога не е имало такъв сезон в България, поне аз не помня в София, да е имало толкова много валежи през лятото и да няма реално лято. Добре, благодарим ви за това включване. Това, което искам да кажа е за информацията, която излезна през последните дни по електронните сайтове, да успокоим все пак хората, както чухте от моят събеседник. Няма бум на вредителите, на гризачите. Хората могат да бъдат спокойни. Това беше от нас, от столичния Орлов мост.